Те цветчета няма да ги ядеме. За днес имаме Бургер Кинг. Сега видях, че в Бургер Кинг са пуснали някакъв бургер, който аз не съм го пробвал и исках да видя за какво става въпрос. Ето, това е бургера фактически. Дел Пепе. Пепе. Имаме и картофки. Може да видите. Сега, тази миниатюрна поръчка от един бургер Пепе, не знам си какво, и един лупър или лопър, както му казват, и супер малко картофки, плюс топло пепси, Zero, 19 евро. Не знам вие какво мислите, пишете в коментарите. Обаче според мен цените на храните, независимо дали е джънк фуд, дали излизаме да хапваме някъде навън като ресторант и така нататък, просто вече са абсурдни. Аз не знам хората как се оправят. Не е нормално да плащаме такива цени за храна при положение, че средната заплата е толкова ниска и ние буквално в това отношение сме на дъното в Европейския съюз. Пишете в коментарите какво мислите по тази тема. Почваме. Как ще ми сложиш топло пепси, бе, брат? Това е някакъв вид млечен сос, мисля, че. Те цветчета няма да ги ядеме. Ами айде, момента на истината дойде да пробваме да го видим как е този бургер. Не знам защо. Какво правят от Бургер Кинг в София, независимо къде съм и си поръчам доставка за вкъщи. Тази храна винаги идва мега студена и изглежда се едно супер стара. Картофките са направо ужас, врате. Няма такива картофи. Имам чувство, че са от сутринта. Бургера като цяло е вкусен. Харесва ми, между другото. Комбинацията от рукола, соса, като цяло кюфтето е вкусно. Но пак казвам, това е давна готов бургер и вече, не знам, поне малко топъл да беше. Само този бургер струва 10 евро. За 10 евро наистина съм ял брутални бургери. Реално дали си заслужава парите? Не мисля, че това е бургер, който струва 10 евро. Това Бургер Кинг всеки път едно и също. Сега ще пробваме лопъра или лупър, кой както иска да му казва. Ето как изглежда. Предният бургер наистина не беше лош, като вкусове е добър. Но самия факт, че идва толкова студен, много ми влияе. Тук положението е също. Сутринта го направили и ми го сервират сега. Кое да ми хареса? Какво да ме изкефи, братле? От вчера ли е това? От кога е? Това от тия буклука директно. Батиганите картофи. Вкусно е, наистина. Не ме разбирайте грешно. Вкусно е. Но много ме дразни това нещо, бе, хора. За 15 минути ми го доставиха. Студена храна, бе, мамка му. Студена храна, суши ли ям? Наистина не разбирам толкова ли е трудно да доставят топла храна. Това нещо просто убива качеството на цялата им работа. Все пак говорим за бургери, не говорим за суши. Няма как да ядеш студени бургери. Като изключим това, като вкус наистина са добри, но за мен е единствения негатив, защото има такива хора, където ми прави впечатление, почвате да сравнявате Burger King, Макдоналдс, KFC, такива вериги с някакви заведения, където
предлагат съвсем различен тип храна, меса, качествени продукти, всичко е домашно направено, хлебчета и така нататък. Не може да сравнявате Ферари с Лада. Разберете го това нещо. Тук говорим за друг тип храна. Няма как да имаш такива очаквания, когато си поръчваш от Макдоналдс, Бургер Кинг и така нататък. Трябва да си реалист. Аз нямам големи очаквания. На мен такива са ми очакванията и това получавам на среща. Просто единствено не мога да разбера толкова ли трудно храната да идва топла. Как дойде за 15 минути, откакто съм пуснал поръчката и дойде студена мамка му. Единственото нещо, което трябваше да бъде студено от тази поръчка, беше пепсито и то дойде топло. What the fuck? Като вкус е супер, харесва ми за това, което е. За това, което тази верига представлява. Аз не очаквам вкус на Black Angus, Wagyu Beef, Kobe Beef и така нататък. Аз очаквам точно Burger King. Но очаквам да е топла храна. Пишете вие в коментарите какво мислите и по темата с цените. Кажете на вас Burger King харесва ли ви? Имате ли подобен опит като моя? Защото вече трети или четвърти път годините поръчвам от тях и всеки път доставката е едно и също нещо. Независимо от къде си поръчал. Което някак си много разочароващо. Това е. Няма какво друго да кажем по въпроса. Да сте живи и здрави. Благодаря отново, че ме гледахте. Машинки, до скоро!